колеги, уважаеми господин председател, господин Карадайъ е много прав, но всичко това, моля ви, господин всичко Карадайъ, това е в резултат, господин Карадайъ, на изказването на господин Рашидов. На господин Рашидов искам да му напомня недалечната 2001 година, когато един софийски общински съветник счупи носа на един полицай. И точно вие сега, господин Рашидов, мисля, че в този момент да реагирате по този начин не е лицеприятно в тази зала. Така че това исках само да ви кажа. Благодаря. Благодаря ви, господин Генов. Има ли трета реплика?